Здравейте, приятели! Оглеждали ли сте лапичките на вашите домашни любимци? А знаете ли за какво служат техните сладки и меки възглавнички? Останете с нас до край, за да разберете някои интересни факти за тях. Лапите на кучето се състоят от 5 основни части – ногти, голяма централна подложка, 4 малки подложки, росен нокът, карпална подложка. Всяка част от лапата има своята определена цел. Например, възглавничките са изградени от дебел слой масна тъкан, който предпазва костите и ставите и действат като амортисьори. Ногтите, например, служат за сцепление, докато кучетата тичат. Карпалната възглавничка се намира само на предните лапи. Тя служи като спирачка, като помага на кучето да спира напълно, когато тича или скача. Петия пръст на лапата, който се намира само на предните лапи. Той е прикрепен към коста и действа като опора. При някои кучета има росен нокът и на задните лапи, като той е прикрепен само към кожата и няма никаква цел. Някои породи кучета, като Нюфаундланд, Лабрадор, Доберман, имат ципи на лапите. Те не служат само за плуване, те помагат за ходене през скален терен, снежен или за копаене, особено при ловните породи. Ами чудите се откъде се потът кучетата? От лапите. Техните потни жлези се намират отдолу на лапичките. При неправилна поддръжка на лапите могат да възникнат куп проблеми, като например загуба на мускулна маса, напрегнати стави, проблеми с баланса, повишен риск от падане и неправилна позиция на скелета. Правите лапи са от съществено значение за комфорта и благосъстоянието на вашия домашен любимец, затова трябва да ги проверявате редовно. Ако ви е харесало това видео, може да ни подкрепите, като се абонирате за нас. Също така може да го споделите с приятели. Благодарим ви! Чао! Чао!